Хора, вчера бях 7 часа на плаж. Не правете никога грешката, малумната грешка, която аз направих, защото бях се пекла преди, може би, 2 седмици и си помислих, че вече съм изгоряла и няма как да изгоря повече. И сега стоя вече от 20 минути с кисело мляко по цялото тяло. Отвратително е, просто крещях като все едно някой ме коли докато ме мажат. Много е гадно. Мъжете се и не стойте в най-силните слънчеви часове от 2 до към 4.30, защото просто съм цялата изгоряла. Не мога да мръдна, болят ме мускулите, не мога, нищичко не мога да направя, разбирате ли? Просто е отвратително. Това е най-глупавата грешка, която скоро време съм допускала, но просто много така струваше ми се по-слабо слънцето и реших да прекарам 7-8 часа на плаж и това е резултата. Така че мъжете се и не стойте в най-усилените слънчеви часове навън.